Vedea cu secunde? E seama, vreo secunde, e seama aici mă o să sigur. E seama și loc propriu, spasă. Bebe, că ai judecat ca și mâna Sami nești tu. Sami, zdrasi, Ciciu Vascu. Câți mă odpilem și nu stau la tătul. Ciciu Vasici. O să însăm Lela, mă. Lela Daniela, e tu ca să s-a nas. Lela, vai, după din era azi, că e mult. Ivani, cum te-ai putea? Ако някога видиш ти момиче. Не дей вярва. Ако някога видиш този господин. Ако някога видиш калата. Рън, бро. Ако видиш мене. Не, значи. Бягай. Поръчай ме една биричка. Чао, Сами. Юхус! Юхус, Сами! Чистей то кръщане! Чистей то кръщане, да си много жив и здрав! И сте така позар! Да, много да си хапваш винаги да пиеш биричка! Е, той няма това да го спреси сигурност никога! Все повече, повече щата! Безгрижно детство, много обичан и само който ни го неща вече се случват. Дай да се виждаме по-често, ама не в Прага, някъде другаде, че там сме ходили вече много пъти. Чао, айде, чао! Чао! Не мога да се спирам. Как го спираме това? Ибо! Ами, уроци по...